Здравейте хора и добре дошли в новият епизод на Майнкрафт. Оцеляването ни. Започваме сървъра отново. Така че ние не го започваме, ние го продължаваме. Просто започваме отново да играем. Само да ви кажа, че в канала ще има поредица на Red Dead Redemption 2. В момента даже свалям самата игра. Ето може да видите. Играта съм я изиграл, но ще стане много хубава поредица, обещавам ви. Само че видеята няма да можете да ги очаквате винаги да са еднакъв брой на седмица, само това ви казвам. Нека започваме със света, само където трябва да зареди още толкова, но... Виждате, има изсъхнал гаст. Чудно ми е защо е тук. Вече направихме първа част на поредицата. Време да направим и втората. Ето тук. Това ни беше къщичката, когато започнахме играта. И ако си спомняте, миналия епизод ние си загубихме айрона. О! Добре, вече имаме и ето това. Кажете ми, ако се получава добре видеото, ако се получава зле също ми кажете, просто искам да знам как се получават видеята, понеже няма да ми харесва, ако видеото е с звук, гадно качество. И добре, намерих си айрона, гайс. Ето го айрона. Имаме с първите ни 7 айрон, които мисля да ги направя на айрон кирка и брадва, и ако стигнат меч. Но то според мен ще стигне по-скоро за кирка, брадва и лопата, но хайде да идем да спим. Ще сложим тук един торч, да не мога да идват зомбита и да лягаме да спим. Нещо, което искам да направя днес е да си направя хубави инструменти и разбира се да изкопая хубави руди. Само да ви кажа, че това няма да ни е крайната локация. След това ще ходим на ето там. Виждате, че има островчета малки. Ако това са малки островчета, може да са много по-големи, но имам чувство, че там мога да има село, затова ще идем там. Сега ще изчакаме да си направя айрона, като се направи, ще си направи инструментите, но докато се направи, искам да щупя къщата, понеже, както ви казах, няма да стоя в нея, а пък ще ни трябва доста материали, все пак е старта. Ще се направим много по-хубава къщичка напред в епизодите, трябва само малко да почакате. Само частта с дърта ще я махна, не тази част с пръста. Добре, айрона ни е готов. Вече може да си правим всякакви инструменти от айрон. Но аз най-вече ще си правя кирки, понеже ни трябва да събираме още айрон и такива руди, само че не взех правилното нещо. Сега това трябва да го щупя. Ще направим каменна, ще си направим айрон брадва и айрон кирка. Ето ни е хубавата айрон брадвичка и да, свършиха ми пръчките, много мразя, когато ми свършат пръчките. Цак, идваме и си правим една хубава айрон кирка, защото разбира се, айрон кирката е нещо, което най-много ни трябва от айрон. И чупя това. Сега
чупим честа, в който има доста неща, които ще ни потребват. Да махам това. Сега махам си леглото и разбира се ще се сложим тук. И това ще го оставим по този начин, за да си знае, че съм бил тук. Има кон, който аз няма да убивам, има прасенца, които няма да убивам. Нека просто да си намерим лодката, къде ни беше. Ще тръгнем по дъжд, за жалост. Ето. Сега качваме се на нея и ще се видим горе-долу, когато съм стигнал до островчетата. Там, понеже не искам епизода да става 1 час. На Red Dead епизодите ще стават по 1 час, може някой път даже час-2. Но със сигурност тези епизоди няма да стават толкова дълги. Майнкрафт епизодите ще са максимум половин час. А на Red Dead Redemption 2 ще са горе-долу час и половина. Това е. Нали, разбира се, Red Dead ще започна, когато сме вече горе-долу на 3-ти епизод на този сервер. Ние ще правим и още оцелявания, някой път мога да пробваме модове и искам само да ви покажа нещо, но то ще е след малко. Да, чакайте само, че аз трябваше да цъкна. Не знам много контролите мишка клавиатура. Не знаете, че съм много голям фен на Star Wars, но ви казвам, аз съм много голям фен на Star Wars и на Marvel. И в момента тук имам едни много яки Star Wars и Marvel скинове. Имам си мой собствен скин, който аз създадох. Той е летния, а това ми е зимния такъв скин. На мен много ми харесват. Ползвам си ги, но за това оцеляване ще си ползваме нормалния скин. Само искам да кажа, че Red Dead ще е, може би, най-дългата поредица в канала и тя ще е първата поредица, но след това вече като си подобря, нали, сетъпа, камерата, всякакви такива неща, ще направя наново някои от поредиците, нали, които са се получили малко по-зле. Сигурно ще направя нова поредица на Майнкрафт. Защото не обичам, когато имам лоши клипчета. За този сетъп, който имам, това са уникални клипчета, но намерихме село. Но не са най-добрите. Ето, намерихме село, ще живеем в селото. Най-добре. Най-добре в селото. Оставаме си лодката е тук. На брег. Качваме, отиваме на брега и сега отиваме към селото. Имат моркови. Добре, дано сега да си намерим нещо хубаво тук. В това селце. Имаме Iron Golem. Това най-вероятно ще е моята къща. Е тази. Може и тази. Да, може. Само да ще махна едната врата. И тук може. Тук е доста готина къща. Да, само ще трябва да малко да разширим. Тук може да стане също. Да затварям. И имаме ковачница ето тук. Дано да има нещо хубаво вътре, защото на това се надявам най-много. Не е най-доброто, ама не е лошо. Махаме саплингите, защото изобщо ми трябват. Вече имаме Iron бутуши, гайс. Цак, слагаме тук ябълките. Щупя честа, защото много ми потрябва все пак.
И сега да си намерим коя къща да е нашата. Там има едни много яки върхове, които после мога да експорнем. Но аз искам първо да си намеря къщата. Може да или... Със сигурност ще е една от тези трите тук. Тая или тая. Искам първо да видя тази, която най-много ме кефи отвънка. Доста готина, но е много мъничка, което е бая минус. Много голям минус е. Тази е по-голямка. Има букшелфове. Но онази повече ме кефи да дизайн. И сега тази, която може би е най-голяма от всичките. Да. Не. Да, не че видях много, но не ме изкефи. Няма да бягат. Виж, седят тук. Просто... Не... Нали... Няма много хубави неща. Сега без да ударят селяните, ако може да си взема тук храната. Е така. Ще събера хляба. Има и картофи. Но картофите ще ги замена за саплингите. Слагаме картофите. Тук чупя честа, без да взимам саплинките. И отиваме да се нанесем в нашата нова къща, която е главната къща в селото, като гледам. Само е това не искам да го има втората врата, но отивам горе да се нанеса. Така, слагаме леглото. И добре, гайс, сега сложихме си леглото тук, но не мисля да е тук, а мисля да е ето тук. Да, така е по-добре. И тук искам да направя една стълбичка, където ще слиза долу или от някаква от друга страна. И не искам да има по две врати на всичко, буквално, защото е малко тъпо. Слагаме си крафтинг тейбъл. Тук сега ще сложим и печката. И мисля честовете да са някъде, или мисля да са долу. По-добре. Ето тук. Ще строша това е тук и ще го взема и ще се от честове. Е така. Да, мисля, че се получава доста добре, но това ще го махна. Ще слага камък. Защото изглежда по доста смотан начин. Ще искам да си намерим куче в този или другия епизод. Ние пак ще си търсим, но мога да не намерим този епизод, което ще е малко тъпичко. Бих искал да намерим този, но... сега слагаме си нещата в честа. Аз ще скипна малко, защото ви казах, не искам да отнема цял час. Като са готови, ще пусна пак камерата. Добре, разпределих си нещата и мисля ето това да го сложа някъде другаде. Няма да е тук. Ето ще бъде. Ето ще учим. Вече стана тъмно, затова отивам да спя и искам да експорна малко повече тук регионите около селото, понеже сме на нова територия и трябва да експорнем. Аз ви казах, че някъде на тук ще има село. И ето, че имаше до селата. Сега ще направя нещо малко трудничко и то ще е да убие Айрон Голема, понеже така. Така. Убиваме го, взимаме... Не! Как така? Как така ме уби? Като аз бях на 3 блока. Някакъв апдейт ли има? За който аз не съм знаел или нещо подобно. Какво? Добре, пробвам отново. Този път, ако може да не ме убива.
Добре, явно не е гръмнал крипър. Много странно. Тук имаме лава, там имаме лава, така че супер. Ще взема цялото им жито за хляб, понеже ми трябва. Ето това тук жито. За да се налага да го снимам на ново този епизод, защото ще е малко тъпо, но за сега мисля, че няма да трябва. Така си хубаво от братвата, просто ще ги чупа по този начин. Крипъра е там при... Крипъра е там при прасетата, което е малко тъпо. Защото... Сега бързо, преди да гръмне. Така, идваме си в къщата и ще ви кажа когато съм направил хляба. И добре, готови сме с хляба. Имаме стак и малко. Вече е нощ. И лягаме да спим. Добре, сега вече е ден. И аз мисля да ида да отрепа малко животни. Хора, докато се опитвах да ида, вижте какъв приятел тук си видяхме с тази каска. Вече поне имам някаква каска. Chain Wall Helmet. Ура, вече поне имаме нещо. Отиваме натам. Ако се чуете какво е това тракане, просто пия напитка със следче, понеже е лято. И ми е доста топло. Сега, дано тук да има равин, мина или нещо подобно, защото много успешно ми трябват материали и всякакви руди. Няма да мине много време, докато намерим и диаманти. На мен целта на тази поредица ми е да намеря дракона и да го убия. Но разбира се, това няма да стане много лесно. Някои от епизодите може да са с джойстик, понеже може да е доста трудно, а на мен с джойстик ми е доста по-лесно. Но сега игра с мишка и клавиатура. Да, и намерихме второ село. Ето го, е там. Ние сме много големи късметли. Ще я кажа аз, но... Не стана много. Обърках се. Разбира се. Сега, като идем в селото, мисля да влезна първо в наковалнята. Добре. Да си взема там материалите и мисля веднага да се умитам, нали, разбира след като взема сеното. Понеже ние ще живеем в това село, не в това. Разбира се, ако в това село има по-добри къщи, ще дойдем в това село, но... само това е по-добро, че има нещо като планина. Охо-хо-хо! Добре, идваме тук, тук ще не е нашата къща. Вижте какво намерихме. Базата на рейдърите. И то това само в първи епизод. Не, така, това е само във втория епизод. А представете си какви неща ще намерим в третия, в четвъртия или в петия и даже по-натам. Направо нямам думи. Това ще бъде едно доста яко оцеляване, една доста яка поредица и... Не знам кончето какво прави при кравите, но... Прави нещо тук. Ще им обера тук нещата и отивам да си взема моите неща и да се сложа в някаква хубава къща. Няма да взимам всичко, само морковите най-много ще взема от тях. Сега отиваме в наковалнята. И ще нанасяме в това село, като гледам. Имаме full Iron Armor вече почти. Само каска ни трябва.
Даже имаме резервни панталони. И 2 ябълки, които не знам за какво може да ги използвам, но мога да ги използвам за нещо. Добре, нека да изложим. И вече сме с full armor. Така. Пишете долу в коментарите дали ви харесва поредицата, дали ви кефи. И ако трябва да променя нещо, какво? Добре, тук имаме втора накованя, дано в нея да има нещо по-хубаво. Да сега, ако има диаманти... Няма, има обсидиан! Има и турба. В тази турба мога да слагаме неща от инвенторито ни. Добре, аз вече съм full iron. 2 пъти вече съм full iron. Доста развихме за 2 епизода и аз мисля вече да отивам да си взема нещата от тази къща и да ги пренеса тук. Но искам първо да си намеря къщата тук. Може би ще е най-голямата, разбира се, защото аз съм тук богаташа на това село. Аз ще решавам какво ще става в това село. Аз съм шефа. И разбира се, къщата ми ще бъде ето тази най-мизерната. Не най-мизерната. Мислех, че ще е с 2 етажа, но като гледам е доста мизерна. Може... Добре, за сега ще живея там. В това село. Но просто ще ходя в двете села, защото ако натам има различна гора, може да намерим онзи меншъна, който е, нали, с тези рейдърите. Което ще бъде много полезно. А сега ще спра камерата и ще я пусна чак когато съм стигнал в селото. Но искам първо тук да си направя нещо, да го отбележа къде е. Тук ще направя до водата една много огромна пръчка от дърва. И така. Цак, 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 цак. Огладнявам, трябва да ям ябълки. Не пържоли, пържолите са за вечеря. На обяд ядете ябълки. Слагаме много дърва. Цак, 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 цак. Добре, мисля, че тук вече трябва да се види, но ще продължи още малко, докато остане горе-долу на 20 дърва. Така, и скачам. Отиваме сега да сложим нещата в честа и като съм стигнал там, направо ще се чуем. Виждам там, че има друг байам, който е хубаво. Там има някакви летящи неща. Някакви летящи неща има там. Някакви летящи неща. Ще ги проверим в следващия епизод. Защото този епизод е почти накрая си. 22 минути, аз максимум да снимам 30, както ви казах. Отивам да си сложа нещата и ще се видим. Добре, хора, почти стигнахме и когато, нали, вече стигна там, ще обявя края на епизода. Понеже това ще е най-хубавото място да го обявя. Ето там виждаме голямата пръчка, която направих. Ще ям и след това няма да правя абсолютно нищо друго. Просто ще си ида в къща, вече трябва да ми е сетнат респаун поинта. Ще живеем в това село, понеже няма да има опасност да ни хванат рейдърите, но иначе в това другото село, там най-вероятно ще правим повечето неща. Добре. Тук вече няма много място, така че слагаме в другия чест. 5 айрон имаме. Няма да ги слагам много подредено, но пак ще ги сложа по някакъв хубав начин.
Ако искате, мога да правя и клипове на Fortnite. Аз много играя в Fortnite, така че няма никакъв проблем да направя клип на Fortnite. Стига вие да искате, но за сега искам да си почна тези хубавите поредички. И слагаме и хляба. Ядем. И това ще е от мен, хора, за този епизод. Получи се пак около 20 минутки. Искам да ги държа епизодите горе-долу толкова дълги. В другия епизод нещо, което ще правим най-вероятно ще е да експорнем на там нещата, летящите и да идем пак в онова село и да започнем рейд. Това беше всичко от мен. Чао и до нови срещи!